Здравейте, твичери! Днес ще ви покажа основите на спининга за 10 минути. Ще минем през въдици, влакна, макари, примамки, силикони, клатушки, през абсолютно всичко. Ще се постарая да го направя това за 10 минути. В 10 минути ще се опитам да синтезирам абсолютно всички знания, които имам, така че да започваме. За да съчетаем приятното с полезното, ще си направя 10 Min BBQ. Докато се опитам да ви обясня спининг риболова в 10 минути, ще запалим това купче и да ни е таймер. Това е 10 Min BBQ. Купчето би трябвало да изгаря за 10 минути и след това ще си направя скара. Така че ще съчетаем полезното с приятното. Първо да говорим за въдицата. За спининг въдицата тя е двуделна. Телескопите не са подходящи, въпреки че има телеспинове. Телеспинове аз не ви ги препоръчвам. Препоръчвам двуделна въдица. Въдицата има акция и строй. Акцията е, примерно на тази е 4,24. Какво означава акцията? Примерно може да изхвърля примамки от 4 до 24 грама. Като истината е някъде по средата, т.е. тя работи много добре с примамки от 15-20 грама. Работи и с по-малки, може да мята и по-тежки, но силата ѝ е най-добре изстрелва и най-добре презентира примамките, които са в нейната акция. Също така въдицата издържа определени килограми натоварване, т.е. вие може да изкарате и 15 кг риба с нея, но вдигнете определена тежест, тя се къса. Затова на всяка пръчка тук има описание какво влакно да сложите, така че като се пренатовари въдицата, да се скъса влакното, а не да се счупи въдицата. Като сложите по-дебело влакно от описаното тук, тогава може да направите беля. Има фаз строй, има параболичен строй. Общо взето са няколко вида строевете, според зависимост от видовете риби, които ще ловите. Фаз строй е за щуки. Тоест да пробива мощна, твърда паст, кокалеста уста. Другите по-лайтови строеве са за пастърви, лавраци и тъна и тъна. Общо взето това е набързо за спининг въдицата. Въдицата, която аз ползвам, е в средния ценови клас. Ще оставя долу линк. Доста често ме питате за въдици от между 50 и 100 лева. Някои започват директно с скъпи въдици, други искат да проверят дали този спорт е за тях. Сега ще ви покажа няколко ефтини варианта. Купчето ще вземе да изгори жърта, да стане доста по-бързо, отколкото аз ще снимам клипа с паузите, които правя. Ето това е страхотна въдичка. Рон Томсън е марката. Много красиво изпълнение с карбонова бланка. Има я в различни размери, различни дължини. 2 метра, 2,40. Просто перфектно въдиче. Супер чувствително, перфектно за кефал и пастърва. С готин макародържач, който може да държите тук. На скромната цена от 50 лева. Долу ще оставя линк в описанието. Внасят ги от Fishing Zone, там може да ги видите. Това е страхотна въдичка, има я в различни разнообразия. Това е въдица за 50 лева. Ето и въдица за 100 лева. Защото всеки път, като ме питате, нали, няма как да отговоря на всички, които ми пишат в Facebook и на коментари, да пращам линкове. Ето тая е перфектна за щука и бяла риба. Пръчката е на Savage Gear, MPP серията, направена е за мен, Михаил Пламенов Петров, това е абревиатурата. Шегувам се, разбира се, но е готино. MPP 2, това са два модела. Много прилична въдица, 3.10, въдицата е за 100 кинт. Имате за 50 лева вариант, имате за 100 лева вариант, имате и за 300 лева вариант. Аз лично, като съм почнал да ловя на спининг, ловях с телескоп за 7 лева. Това е. Хубаво е да си избирате макарата така, че да се балансира с въдицата. Макара 2500 или 1000-арка, размер 1000, това са размерите, говорим за размерите на Шимано. Това е размер 4000, който съм взел в момента. Тя балансира по-тежки пръчки, като примерно 10-30, 20-40 и така. Всичко зависи от бланката как е балансирана, съответно от грамажа на самата пръчка и грамажа на самата макара. Идеята е като застанете така, като си сложите така пръста, пръчката нито да не отива назад, нито да се бута напред, така ви ляга в ръката и може да мятате цял ден без да се уморявате. Иначе тегли напред или назад и това при целодневен риболов ви изморява. Ето го тук в лайтов вариант. Забравих да кажа, ето това ми е лайтовата въдица, която аз ползвам.
Tailwalk Full Range, грамажа е 1,7. Тоест, измята, мята при мамки между 1 и 7 грама. Тук съм сложил макара, която отговаря на размер 2500 за Shimano, но Дайва имат други размери от абсолютно всички макари. Опа, нещо задими. Много бавно се движа. Барбекюто успя да стане преди аз да съм свършил, защото правя много фаул дубли. С макара Дайва Сертейт. Ще оставя долу линкове, за да я видите и нея. Я ползвам за костури, пастърви и кефали. Просто е голямо удоволствие да ловите с лайта към дори и дребни рибки. И хората много се кефат на лайтови въдици, защото дори да хванете така рибка, тя се усеща. Обяснихме за макарите, сега за влакната. Влакната бива два вида, монофилни и плетени. Може да ловите и с монофил, може да ловите и с плетено. При спининг повечето използват плетено. Тоест 90% използват плетено, да не кажа и 100% от хората, които аз познавам. Предимствата на плетеното влакно са доста. Как може да си навиете плетено влакно на макарата, ще видите в друг клип. Отдолу се слага монофилна подложка, за да не се върти влакното. Иначе, като се навие само плетеняк, имате проблем, че може и да почне да се извърта. Как се навива влакното, може да видите тук, като натиснете и. Или долу ще оставя линк, как да навием влакно на макара. Та, след като навиете плетеното влакно на макарата, вече такъма ви е готов. След това, прекарвате през водачите. Това съм взел да го навия, но няма да го навия сега, защото ще отнеме доста време. Прекарвате през водачите влакното, внимателно прекарвате през всички водачи и гледате, сте отворили скобата, така че като штракнете, влакното да застане тук. Доста пъти колеги правят грешка и си вкарват влакното, вързват си повода, а то всъщност влакното изобщо не има на макарата. Като се разсеям, и аз го правя също. След като минете влакното през всички водачи, идва ред на това да си вържете повод. Повода може да бъде фурокарбонов, може да бъде метален. Всякакъв вид повод, как да вържете фуро. Здрасти, Арчи, мерси за помощта. Арчи ще ви покаже как да си вържете фурокарбоновия повод. Как да вържете фурокарбонов повод, т.е. да си направите FG-кнота, може да видите в друго видео, защото също отнема време и за да го схванете, е добре да го видите изцяло. И след това връзвате, след това си вързвате клипсчето, карабинката. След като направите това, такъма ви е готов за действие. И идва ред на примамките. Сега набързо преминаваме през всичките видове примамки. Тоест трябва да имате примамки, които да покриват долния слой, средния слой и горния слой. Тоест долен слой, среден слой и горен слой на водата, за да може да намерите рибите където и да се намират. Започваме от силиконите. Ето какво представлява силикон. Този силикон е с вградена глава. Силикона в случая е за щука. Това се определя най-вече от размера. Тук имам доста помощници, които не душват, че ще има скара. Не, че са им интересни силиконите. Това е единия начин на монтаж на силикон. Това е фиш, те си със собствен монтаж подвижен, което е доста хубаво. Ето и по-малкия размер. Това е другия монтаж, който може да правите. Той е с офсет на кука. И може да минавате през всякакви треви и може да го движите в горния слой. Без тежест, просто се мята с тежестта на силикона. Тук го забивате и минавате през всякакви треви и е супер удобно. Ето ги костурските силикони, които също има два монтажа. Едното е с чебурашка, така е подвижно, много по-естествено и много по-ловисте този монтаж, когато го правите по този начин с чебурашката. Ето и този, това са различни видове чебурашки. Ето го и монтажа, който е с куката е залепена за главата. След силиконите да поговорим малко за воблерите. Воблерите могат да бъдат плитко газещи с малка лопатка и по-дълбоко газещи с по-голяма лопатка. Има един принцип, колкото е по-голяма лопатката на воблера, толкова по-дълна дълбоко гази, но не всеки път е така, защото халката може да е както при този, по-към средата и тогава гази примерно малко по-дълбоко от другите. Но общо взето това е принцип. Може да разделим воблерите на два вида, миноли, които са с издължена форма, и кранкове. Ето това са кранковете, по-големи тумбести воблери, перфектни са за кефал тумбестите. Ето го този е с такова някакво вградено топче, може да видите как действа, ето тук има едно и, натиснете го и там ще видите клипа с този воблер. Има едноделни, които се чупят само едната, този в случая е триделен, защото се дели на три.
и придава една много реалистична игра на примамката. Друг вид воблери са ратлините. Ратлина идва по-скоро от името на рапала ратлин. Не знам те дали са направили първи, но в случая ще ви покажа различни лурфенсове. Това са воблери с много силна вибрация. Ето така вибрират. Същото правят и цикадите, само че тези имат и топчета вътре, може да ги чуете как дрънкат. Докато цикадите разчитат само на вибрацията. Ето и това е цикадка на Урфенс. Ако се чудите за тези примамки отдолу, също ще оставя линкове. Друг вид примамка, това са клатушките. Супер лесна примамка, която я препоръчвам за начинаещи. Не я мятате, само я въртите и тя работи самичка. Същото важи и за така наречената блесна въртележка, която се върти листото около уста си. Тя също е лесна за водене. Като те пак биват различни големини, различни форми, различни цветове и така нататък. Стигнахме до повърхностните примамки. Да ги разделим на два основни вида лоукъри. Това е лоукър и попъри. Лоукърите са ето тези, които това им е играта. Ето така играят. Наляво, надясно. Walk the dog се казва проводката. За нея също съм правил клип. Може да видите в плейлиста Риболов за начинаещи как се води лоукър, ако ви е интересно. Попъра също е много интересна примамка. Тя пляка. Попва се и прави пръски вода. Води се ето по този начин. Трак, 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 трак. Просто прави пръски вода и правите пауза. Това са повърхностните примамки. Има и такива от рода на лопър попъра, както е това пате на Savage Gear, което се върти и създава голяма шумотевица. Има и други, които вече са кроулери, но в момента не носи, но това са основните видове повърхностни примамки. Пастъровите воблери, те са малко по-тежки минули и са още по-финни, за да могат да държат в течение. Виждате какъв им е профила, колко са тънки отгоре, сравнение примерно с този. Доста по-тънки са, за да могат да държат в силно течение там, където се намират пастървите евентуално. Ако не сте гледали клипа с златния воблер, помежду другото това е, този воблер е правен с лист от 24 каратово злато, него също може да го видите в канала ми. Изобщо може да изгледате много интересни неща, така че натиснете subscribe бутона. Надявам се видеото да ви е било полезно. Подробно информация за примамки, влакна, въдици може да намерите в отделен клип, обаче се опитах да ви синтезирам абсолютно всичко за абсолютно начинаещи, така че да знаете какво ви трябва и с какво може да започнете. Абонирайте се, щупете камбанката за още и разгледайте плейлиста за начинаещи. Там ще откриете много интересни неща. Хай, беше ми приятно!